винаги шпора съм главно и да. Както сте видяли и сте разбрали и сте се досетили по заглавието, аз ще играя Survival сам самичък, защото не намерих сървър, така хубав сървър, в който да играя и да отговаря на моите изисквания, за да игра в... Нали, да. Принципно, ако ще играя в някакъв Minecraft сървър, то трябва да е перфектния сървър. Да. Сега отсяках едно дърво, но не го намирам, за да ви го покажа. Да, това не е много значение. Ето го. Нали, аз започнах един клип, ама нещо се бъгна. Нали, нещо както винаги се бъгнали. И да. Сега ще направя един крафтинг тейбъл. Ето ги командите, които съм взел. Сега ще взема идея. Така. Сега ще направя една кирка. Сега ще трябва да даря. Дано само да не ми са бъгнат чекониците, защото е малко тъпо. Така да. Правя си такива инструменти. Трябва да ми стигне. Да, направих се. Да. И там видях прасета. Би трябвало да съм видял. Не трябва да съм се излагал. Би трябвало да съм видял. Да. Супер. Те са спавнали точно на едно място. Те пък и те всичките по едно ми дават. Няма да ям храната. Още от сега. И да, мисля да живея в този баян, защото направиха текстурата някаква яка, смисъл кейфма. Пък и не съм живял в такъв баян преди. Смисъл, да. Супер. Тук мога да си взимам такива дървета и бели дървета. Смисъл, да. То или иначе в ония баян мога да си взимам и от двата вида дървета, но да. Да, там има овца. Хотям да я убия. Така. Сега ще плувам малко. Много бързо ми се свалят бучетата. Малко на хард. Не съм много сигурен как стоеше работата с бучетата. Дали като беше на по-голямо, на по-трудно, че взимаш по-малко или върка се. Да. Не знам дали мога да разбрате. Да. Това забравях. За малко да забравя да... Така. Много ясно, че знам, че се прави захар, но просто си я взех и така, да имам едно захар, да си хапвам. Спокойно видях, да. Да. Още храна. Още има запапане. Така, тук сме почивка малко време, то аз се сетих и аз да снимам точно края на вакансията. Има зайци. Да. Ако за хората, които се чудят, играем на 1.8 версията, нямам се да го убивам. Играем на 1.8 версията. Така направо, за да не стане някъде грозно, просто направо почвам да копавя и тук. Въобще не си гледах инструменти, колко са изхабени. Не искам да гледам. Така де, първият клип няма да бъде много дълъг на Minecraft Survival. Така.
Също така търся някой, който да ми направи интро. И да. Който иска. Извинявам се. Който иска може да ми пише. Това ще ми е достатъчно. Обаче трябва да се направя и печка. Така че няма да ми е достатъчно. Добре, вече ми е достатъчно. Ако не се лъжа. Сега ще разберем. Ще събера. Точно. Точно 40. Да. Първо ще започна с печката. За да може да ми даде това. Шигмонт. Да. Така. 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 О. Един път сгреших и бях направил такова хое там, каквото и да е. Да, един път сгреших и без да искам го направих, вместо да направя това и направих 2 опачи. Как се движим? Супер. Трудно. Тук да, отиваме Iron, да. Долу-горе следващите са малко по-трудни. Опа. Също такова малко дърво пак. Няма да се правя къща. В смисъл, в първи епизод само сега долу-горе да се събера храна, да се направя такива инструменти. И то това е първи епизод. Винаги първи епизод е скучен. Не е скучен, да е просто супер. Принципно то се запазва място, където е стояло и го слагам на същото място. Защото то така е най-добре. И това вече не мога да сложа на същото място, ама... добре, не знам защо чупете си ми ще се махнат. Поне би трябвало да си изям пържолката сега. Няма какво правя, да си събирам дърво за къщата, която ще построя във втория епизод. Сега дори няма ще правя и дупка. Сега като се замислим за легло, добре, и аз мисля, ама така като виждам, пък и няма търся сега една овца или там, копиш и ти даваш и вълна. Няма сега да обикалям целия мап, да се губя координатите и такива. Като се спавам, ще чакам. Без това не ми е проблем да се правя на peaceful. Не знам дали има значение, на какъв difficult съм, така difficult. Да, продължавам да си взимам дърво. Да, както сте забелязали, как се пиша в YouTube, ще има PvP. Дори вече съм измислил в кой сервер. Да. Това нарочно ще го сложа между другото е така. Не знам що. И точно до него ще сложа така. Това не го умерях, ама не ми се чупеше. Защото много време се чупи. Така. Сек. Стър.
Няма какво, просто. Това е долу горе, като за клипа. Ще чакаме да се опикат и това ще се развия като са 5-10 минути най-много. Не знам колко. Вие ще кажете. Да, може да кажете дали да правя дълги клипове и до кога да ги качвам. Ако разбира се, и аз съм съгласен. Да. Ох, това е дърт. Ясно. Това го махам. Окей, те почват да ме дразнят. Това е много дорого, бе. Вау. Очудвам се. О, тук е много яка текстурата, направо. Прилича. И тук си представям някакво да се спалнат. Да, къщата сега долу горе съм събрал някакво дърво за къщата. Да, хора, не знам с клипъра ви е харесал. Аз бях Ивайло. Това ви благодаря, че гледахте и да, до следващия клип.